Добър вечер на 9 септември. Избираме днес да започнем предаването с Жан-Жак Русо и неговият обществен договор, който казва, че най-големите врагове на свободата са крайно богатите и крайно бедните, защото едните са готови да я купят, а другите да я продадат. Това е още от деня. Започваме. Застрашени ли сме от нова водна криза и решен ли е проблемът с опасните отпадъци? Разговор с министър Емил Димитров. Вирус и икономика. Отражението на пандемията върху бизнеса и работните места. Анализ на Петър Ганев от Института за пазарна икономика. Добър вечер, еко министър Емил Димитров. Добре дошли. Много въпроси към вас. Ще започна с един много топъл и пресен, понеже излезе от информационния поток преди малко. Кметът на Русе е дал една пресконференция, в която ви обвинява, казва, че сте виновен за това, че не помагате да се реши въпроса с чистотата на въздуха в Русе, който град знаем колко сигнали и протести има. Искал ви е пречиствателна станция да помагате да се строи. Отказ сте му дали без обяснения. Това е казала. Всеки кмет е в правото си да си прави предизборна кампания или да се харесва на съгражданите. Спокойно може да вземе една от Перник и да я дадем от един червен кмет, да я дадем на друг. Аз нямам станции, които седят в склад и чакам някой да ги вземе и си ги паза за нови да стоят. Той пари иска, доколкото разбирам, защото има 150 хиляди общината, обаче трябва пари, още 500. Всички искат пари и искат през вас пред медиите да ги получат. Дигат, правят панери по медиите, дават пресконференции за всичките негови проблеми, изведнъж е виновен министър на околна среда и водите. Оказва се, че вече и на Русе съм кмет и трябва да мисля и за Русе как всичките негови проблеми и мечти да ги превърна в дела. А то това с пречиствателните станции си е проблем на общините, така ли? Той иска друга станция, на която да му измерва чистотата на въздуха, но както и да е. В крайна сметка, ние имаме ограничен брой. Не можем на всеки кмет, кой колкото иска, толкова да дадем. Понеже в Русе много протестират. Те много протестират и той много протестира пред вас. Защо? И там стана ли ясно кой замърсява? Ама Русе нямат ли голям бюджет? Те колко милиона имат бюджет? Защо трябва непрекъсто някой да ги осиновява? Защо не си определи от бюджета на общината? Защо трябва непременно някой от София да реши някой друг населено място, за да даде с приоритет на него? Ми ние сме дали на всички. И Перник искат още една. Да я вземем от Перник, да я отнесем в Русе. Или тогава ще кажете защо от Перник? Ми да я вземем от Раднево, от Гълъбово. Това е като много искат от различните кметове, освен че биха могли или не биха могли да си платят, не значи ли това, че много е замърсено? Ама то дали е замърсено или не, ще покаже пречиствателната станция. Ема ето, че няма как да я покаже. А и затова, понеже няма, трябва министър на околната среда да е виновен за всички населени места. Ми като ме изберете за кмет на Русе, ще търся причини, ще хода да рева пред кмета на околната среда и водите, сегашния кмет на Русе, и той може пък да ми даде. Не може по този начин през медиите всеки да изнудва и да иска. Гражданите на Русе си имат кмет. Кмета на Русе има достатъчно голям бюджет. Ми да отдели, да купи и да сложи. Аз във войни между кмет и бизнес, харесване, предизборна кампания не искам да заставам. Мислиш, ако е част кажа, взимам я от Перник, какво ще кажете? Защо аз взимаш от червен кмет? Ако кажа, взимам я от Раднево, защо изоставихте гражданите на Раднево или на Гълъбово? А те не са на склад. Но важното е да кажеш, аз имам 100 лева, другите 100 хиляди ги искам от вас. Вие сте ми виновни, иначе много обичам гражданите на Русе и много се грижа за тях. Другия вариант е да се посочи замърсители и да се реши проблема по като друг начин. Като го избраха за кмет, не знаеш ли, че е замърсен въздуха и че трябва да определи пари, да с които да успее да си осигури с тези средства тази станция? Какво означава, аз отивам, искам, не ми дадоха, значи някой ми е виновен. Ами аз искам 100 милиона бюджет, като ми го осигурят тогава. Народното събрание да ми го гласува. Да, сега не ще е трудно. Значи виновна Народно събрание. Точно в момента ще е трудно. Ето, аз съм готов да помогна с момента, в който ми дадат пари от Народното събрание, следващата година 3 милиарда искам. Добре. Щом ви ядоса, Русе, толкова мога да си представя на тази разговор, как ни стръгне. Кмет, който взима медиите, и вие сега 5 минути за Русе, защото той не си решил проблемите, трябвало аз да му решавам проблем. 15 протести има за една година. Как да не ви питам за Русе? И при положение, ама, че добре, там... но аз не замърсих в Русе, дайте да се разберем. Ама не, кой е... Аз ли съм кмет на Русе, който не е купил станция? Кой замърсителя е важно? Еми, замърсителя е важен, аз трябва да реша имуществен спор, или някакъв спор между икономически субекти и общината, и понеже да не си го решат, те трябва да го решавам аз от София. Дайте възможност да ви ядосам и по други теми. Не, хайде така решавам въпросите на Перник, така решавам въпросите на Гълъбово. Ма не дейте всеки кмет, който иска да си прави кампания, да реши, че МОСВ има кампанията. Добре, това отговаряме по сега. По тази логика, ако така ще го караме, има си ред да се запише, да чака да дойде реда, като вземат властта, първо на него да купат станция.
Сега чакайте да видим за властта, защото аз изпомням, когато поехте този пост от предшественика да. Винено Димов, който беше арестуван тогава, помним, така. Не бяхте никак ентусиазиран. И сега не съм. Ама сега по-комфортно ли ви, като протестират вече от 2 месеца, искат оставката, а не я подава правителството? Ма вижте, не ми е приятно да ми казват мутра, но аз трябва да осигуря вода за полицаите и за родителите на полицаите. Ма поне не е надписана водата, трябва да осигуря за всички. Така че не ми е приятно да ме нападат, а да кажат, но ти си длъжен да го вършиш. Аз съм като лекар, който отива в циганската махала, те го набиват. Той каза, няма повече да ходя, така, а не, ти си длъжен да ходиш. Щом някой иска да те бие, идвай там в твоята да се изредат. Знам, но понеже аз имам само 2 ръце и само 365 дни в годината, мога на всеки един проблем да отреда по 3-4 дни, но не мога да допускам някой да прережда другия или третия или четвъртия, само защото е по-гласовит, или само защото е от опозицията, или само защото решил да си прави кампания на мой гръб. Имаме хора в министерство, които изнемогват. И този номер, ама вие сте длъжни, те са длъжни, но те имат и те физически възможности. Така че не мога всички проблеми наведнъж. Един иска всичките пестициди, но сега е веднага. Друг иска всичките комини, но сега е веднага. Трети иска всичките язовири, но сега е веднага. Други иска всичките паркове, всичките плажове, всичките парцели. Ами много са се заплатачили проблемите. А 40 години кой е чакал? Хубаво, ама те ще ви кажат, а 10 години кой управлява? А вие сега години... управлявате ли с него? Защото аз ви чух онзи ден да казвате, аз не мога да управлявам проблемите от 10 години. Ама сте правителство, което управлява 10 години. С пестицидите са 40 години. Така е. За е, добре. И след така. Като за 40 години не е изнесен 1 тон само с закопаване в земята и тровът природата, когато за последните 2 години един път 3700 тона, а сега около 1000-1100, никой няма да каже, вие половината пестициди за 2 години и половина ги изнесохте. А знаете ли какво ще кажат? А защо останалите ги оставихте, не го направихте сигурно. Веднага? Аз също исках да ви питам, като се изнесе и толкова, ние как да си представим колко са всъщност? Колко много са описани, тия пестициди? Непрекъсто намираме на места, където са закопани тайно и ги е било страх да си кажат. Ние смятахме, че са в бетонни резервуари, те се оказа, че са закопани в земята. Води се самолетно хале, в което се държат. Нито хали има, нито нищо. Има една поляна с тръни, завито нещо с найлон, скъсани чували, пренасани, късани и отгоре с земя. Всичкото това трябва да се намери, може да се изследва и да се изнесе. А може ли да са минавали води от там покрай някои от местата, за които знаете, които да тровят в същото време? Ами ние имаме около 100, които са спешни, 100 тона. В хранилища, които прокуратурата ни разпореди по най-бързия начин, за да не застрашават живота и здравето на хората, да бъдат изнесени. Само че като дойде едно писмо, моля ви спешно и незабавно и веднага, това е организация. На вас, камиони, бидони, хора с дрехи по 5 пъти гащеризона на ден сменят. От чужбина трябва да дойдат инсинератор, технологично време в чужбина, нотификации. То не става е така. Хоп и веднага не да става. Се случи. Обаче казали ви прокуратурата, че някои от тези места вече или от години, или от сега, са наясно, че има течове и замърсяване да, от тези казах, пестициди. Казаха. Къде? И аз за това сега съм готов да поема за всичките вината, за всичките, къде? Които 82 година са решили да почват да ги закопават, след това са забравили къде са и аз поемам вината, че сега не мога да ги намеря всичките веднага наведнъж. Тоест в момента имаме проблема, сега, кога, където има опасност за хората. Ами да, ние ще извадим около 1100 тона, ще извадим в чужбина точно тези, които са опасните. Защото има някъде, където са при добри условия. Но всеки кмет, който има на собствената си територия, ако разбере, че в съседното село си изчистил това, което е в земята, в резервуар, което е особено опасно, каза, защо не е при мен. Така че проблема не е с тези 1000, които ще изчистим, а с тези 5000, които ще останат приблизително и всички стоящи за тях кметове, областни управители, депутати, които ще кажат, ама защо там, а не тук? В същото време ние си имаме план, имаме и график. Еми не е чудно. Аз ако имам на едно място пестициди, а на всички други тези пестициди са отстранени, за мен е 100% щета. Така и затова, нали? След като изчиста всичко, ще трябва отново да изям горчивата чаша или да изгреба лъжицата, горчивата, всичката горчилка, че всъщност не съм успял за 3 месеца да изчиста цяла България. От 82 година мен чакаха, ама аз не успях за 3 месеца, а само примерно 1000 тона. Добре, пестицидите са нещо наистина с дата много назад. Обаче ето сега аз примерно се сещам за бокуците под моста на Струма. Да, чистят се. Ама чистят се, аз имам чувство, че вече ще пораснат деца с тази история. Да, сигурно ще пораснат деца. А в същото време сигурно има още. Давам пример. На третия ден, откакто бях министър, бях извикан от следовател в ТЕЦ Бобов дол.
От тогава 6 месеца не сме излезли от Бобов дол. То не бяха комини, не бяха проверки, не бяха разпореждане, не беше прокуратура, не беше спиране, памове, съдебни дела и така нататък. И до ден днешен сме там. Има един отпадък, който в момента с камиони го изнасят. Да се надявам, че като го изнесат, в един циментов завод ще приключим. Същото важи с същия Кюстендил, с едни отпадъци в едно село Невестино, което вместо да си ги карат както е платено в Самоков, си ги слагали близко, там, че да им е по-евтино. И тех трябва да махна. Същото беше с язовир Пчелина, същото беше с язовир, който е там. Чакайте Дяково. Едно по едно, защото имаме и за язовири. И всеки, това е само един окръг. Там бяха и джипките. И сега поне питате и за моста. Ами от февруари месец и по дипломатически канал, и със срещи, видеообмен по мониторите, защото имаше коронавирус. Водиме разговори. Хората дойдоха. Завода, който е генерирал отпадъка, разбрахме се, той е чуждестранна инвестиция. Те започнаха да чистат. Само, че това ми отне и то 6 месеца. Обаче много е така. След което падна едно шламохранилище в Перник, и аз влязах и в този проблем. Сега и той се влачи 6 месеца. И сега целият проблем е, след като реши на 3, 4, 5, 10, 50 места, що не решиш на всички останали? Сега обяснете ми защо е толкова трудно. Казвате ми колко ви е трудно да работите. Заради законите или заради контролните органи? Ами ето, давам пример. Знаете, че имахме проблем с РДФ, с отпадъците от чужбина, които влизаха. Не говоря за акумулаторните, не говоря за опасните. И тях трябва тези 200 тона, които са намерили, а те са над 2000 тона до момента открити, и с тях трябва да се занимаваме. Обаче се оказа, че е много трудно да се докаже на кой е направил това бокулка. Това е отделна тема, но ако бокулка... е трудно да се докаже кой е направил бокулка, не е ли по-лесно да се докаже кой не го е проконтролирал? Вижте, за прокуратура... защото е бил на държавна работа. За прокуратурата и за държавата правилното решение е, има отпадък, трябва да се погрижи МОСВ. И не станахме чистачите на държавата. Ще се погрижим и за това нещо. Ама не ни слагайте и цялата държава. Давам пример с РДФ-а. Добре. Когато имахме нотификации, ние изкарахме всичките контейнери, защото престъплението в Италия от Варна, Бургас, помните го. Много добре. Когато имаше в страната контейнери, ги изкарахме. Много камиони не ги допуснахме в България. Аз платих от джоба си национален координационен център. Направихме контрол 3 дена по-рано в цялата страна, се знае кога платите? Ще дойде. В смисъл с лични средства. С лични средства съм купил всичко. Те решиха, аз и още един заместник-министър, те решиха, че им е трудно 3 дена по-рано да ни уведомяват. Водехме разговори нормални, колегиални и се разбрахме един ден. Той тръгна си преди 10 дена от Англия, но един ден по-рано ще му уведомиш. Оказва се, че с един ден системата работи. Много хора се оказа, че нелегално са внасали. Предстои да им връчим актове да бъдат санкционирани. Много камиони нямаха разрешение за такъв превоз. Накарахме ги да се извадат и те ги санкционирахме. Много камиони върнахме от границата. И сега това е реакцията, която и премиера каза на мафията. В момента се събира това. Не може ли да преустановим дейността, която беше до момента, и да върнем старото положение? Кой когато иска да се внася и след 3 години да казва какво е правило. Ама разбирате ли какво става? Ако ми казвате, че е тромава процедурата, че много трудно и бавно стават тези неща, това пак на мафията помага, на мен не ми помага. Да, но след като си постигнал нещо, да искаш да се върнеш на изходна позиция, не е ли малко? След като си намерил на толкова места акумулаторни отпадъци и казваш, а тези мощности не може ли да бъдат закрити? Нека да не пречим на бизнеса, но вие се займете с акумулаторите. Е, добре, ние всичко ли да свършим? Значи някой влиза цапа, аз после чистя. Този бизнес може да функционира в България само ако нарушава правилата, ли ще идват инвеститорите? В смисъл, ако им е удобно, ако замърсяват, ако хвърлят буклук, ако са токсични, ако такова, беше, и тогава са добре дошли. Вашите думи беше моя отговор на една от официалните срещи с този бранш, където казах, това, което сте внасяли, това, което сте оставили в България, трябва някой да го оправи. Вие сте тези хора. Това е ваш отпадък, не е моя. Ако искате нов да внасяте, първо да ми кажете какво ще направите със стария. Графици, заводи, изнасяне, горене в чужбина, в България има 3 възможности. Искам ясно решение и предстои такова решение да бъде донесено. Но не може едновременно от януари да започнеш 20 теми, всичките да трябват по 6 месеца, ти да кажеш, абе, тази ми е ясна, тя от януари, айде нови 3. Още нещо, за да им е толкова удобно на някой, както ви много казвате. Много им удобно беше до преди 3 месеца. Законодателно ли сме ги улеснили? За съжаление, закона с нищо не се промени, с нищо не ни улесни. И ние, стария закон, с тази организация, която сме създали, успяхме да постигнем много добри резултати и прокуратурата го признава и другите така трезво мислещи хора отстрани. Но, ако закона не е достатъчно добър, ти колкото и да се напрягаш, ще е малко по-добре или малко по-зле. Трябва да можем тези складове, които са извършили нарушения, да бъдат закривани по бърза процедура, а не след 5 години. Защото хората казват, може ли този цапа? Ти казваш, защо твоя парцел е тук, ти си отляво, отдясно, така. Заснемете го и тогава ще докажете, че той е за цапа. Измислена е процедура, която да затруднява нещата и така нататък. Ами не е добре, закона ни е европейски, но ние го прилагаме по малко различен начин. Значи измислена за кого?
За мутрите, които сега не са съгласни ли? От кого е измислена? Той имаше съпротива срещу един от моите замминистри. Министърки. Той имаше съпротива срещу оперативния център. Той имаше съпротива срещу действията, които и прокуратурата извършва по места и ние помагаме навсякъде в страната. Той имаше действие срещу това да видим кой шеф на РИОСВ примерно разрешавал складове или увеличавал капацитета. Имаше всякакви проблеми и извън системата ни. И ние се опитваме, защото трябва. Ние сме поели ангажимента да работим. Аз лично си върша задълженията. Но не може всеки ден, кой когато реши да ти спуска нови, защото така му харесва. Сега, кажете за водата, защо трябва да ни стигне времето. Водата... Ще има ли проблем в Варна, Бургас? Ще се окаже ли, че следващия сезон туристите няма да имат и вода да си изменят? Добре, сега, за да няма грешка, днес в 9:09 в 15 часа е справката за Камчия. Камчия в момента има 50 милиона 940 хиляди. За колко ни стига? В момента харчат 7 милиона и 800. 7 по 7, 49. 7 месеца, ако харчат толкова. Те ще харчат по-малко, разбира се, през зимните месеци. Значи имаме 10 до 12 месеца. И? Значи ние трябва на 10-я месец да имаме решение, ама не до година, на 10-я, а сега. Чакайте, имате коалиционен съвет тази седмица. Премиерът е възложил няколко теми, по които да се работи. Да. На мен лично още май месец ми е възложил. Свършена е страшно много работа да се проучат язовирите, качеството на водата, възможностите на тръбопроводите, сервитути, отстояния, всичко. Тази дейност върви. Докато премиерът не прецени коя от всичките възможности трябва да се приложи, ние на своя глава няма да го направим. Нали, ще се имате тази седмица един решение. Коалиционен съвет за едни пари, които са задължителни сега веднага да влязат, за да се направи така, че да няма. Тук за въпрос има холдинг с 1 милиард. Ако един холдинг с 1 милиард не може да направи 10 км тръбопровод, да вземе един с 2 милиарда, дано той да го направи. Разбира се, че има достатъчно компетентни хора и в Министерството на регионално развитие и благоустройство, и в самия холдинг. Просто трябва да се вземе управленското решение. Но сега, за Варна проблем няма, тя ще се вземе от Девня. Но за Бургас има, ако я източим в посока Варна и после няма за Бургас. Така че има няколко възможни варианта, работи се. Не дейте да мислите, че в Министерски съвет никой не гледа сериозно на тези неща. Не, аз гледам сериозно, защото никой няма, интерес, най-малкото предизборно, да съобщи официално, че няма да подава вода. Ще си правят кампания върху тази работа. Въпросът е друго, искам да питам. Вие хубаво ще го закърпите там положението, ще влиза вода, да речем, всичко ще се направи. Ма тя изтича след това, нали? Знаете, ние плащаме една, дето тече навън. Айде сега да съм виновен за всички загуби във ВИК, за цялото лошо управление. Разпределени така ресорите, че не може да разбере човек. Ама не съм на ВИК-тата шеф, МРРБ шеф. Значи едно даваме... е регионалното министерство, друго е екоминистерство, трето е едно трето министерство и накрая се оказва, че един проблем го решат много глави. Добре, бавно. Вие сте ВИК, ние сме МОСВ. Добре. Осигурени са средства от Европейския съюз, вие да си оправите мрежата. 3 милиарда. Може да не са много, но не са и малко. Дадени са на вас и вие закъснявате да ги усвоявате. Е, пак ли аз да се чувствам виновен, че са ви бавни обществени поръчки? То резултата. То всичко се мери по резултата на края. Хайде да не копаме канали. Той, Ние не строим. Но така. Поне питате за водата. За питейно-битово в национален план имаме 67,4%. Никога не се е случило в септември да имаме толкова много вода. За съжаление, в източната част. Там вали, натам не вали. Не съм дедо Боже. За напояване 35,4, като има причина напоителния сезон е приключил, но някои от язовирите са празни. Трета или четвърта година не вали. За енергетики имаме 70%. Имаме страхотно много вода. 58% имаме от общия обем, който ни трябва. За съжаление обаче, има язовири, които са празни. А във Владайския канал какво имаш? Владайския днеска бях, както знаете... Там има няколко възможности, от които се пълни този язовир. Той в момента язовира Студена. Той трябва да на 25,200 ще прелее. В момента има 18 милиона и 600. Със мъртви обем 21. Има 81% вода. Обаче тръгнахме по канала и се оказа, че 160 литра върват, 60 литра влизат в язовира. От дебита? Ами да, някъде изчезва по пъти. Защо? Установени са няколко места, където се отклонява вода. И сега, ако ние така ще тръгнем постоянно, няколко месеца се бяха укротили, сега пак се отвориха крановете. Макраде се или тече? Ами нека да кажем, не стига до крайния адресат. Ама върви ли някак си към върви една зона, където някой произвежда нещо? Или върви да, и към зона, където произвежда, и към зона, където живеят, и към пречиствателна станция от 72-а година, която никой не знае законна ли е, не е ли. Но все пак тя работи, ама не се знае откъде е водата. По всяка вероятност от същия канал. Но имаме ново водохващане, две допълнителни... зони, от които идва вода, пристигат. Те тръгват надолу, 160. Днеска ходих лично. 61 е по отчетите на язовира, че влиза. Ами нещо се случва с водата. Когато имаш Владайски канал, когато имаш две реки, когато имаш от тук още две възможности, един извор, който ни е... Така че всичко това трябва да се провери, но не може в момента, в който е пълен язовир, изведнъж да почнеш да го точиш. Ние в града имаме два завода, които все още не получават вода.
а ние сме на път да закачим още градове. Е, защото целия... пчелина щяхте да, целия... да им казвате. Някой щеше, аз не съм от пчелина да давал обещал. Но в България проблемът е, че тези язовири, които държавата отговаря, никой друг не носи отговорност за тях, всеки иска да се закачи за тях. Остана ни само една минута. Вчера имахме гост Георги Свилински от БСП. Той предложи да си помислим колко концесии ще бъдат раздадени в момента, в който се търсят онези 160 подписа за свикване на Велико народно събрание. Защото сега видяхме при 127 гласа една хубава концесия, как отиде някъде. Не знам сега, мислите ли, че има връзка или няма, но мнозина я подозират. И ако имате информация за свързано лице до политици от парламента, което се готви да получи плащ река море, тук в следващите месеци нещо голямо язовир, ще сигнализирате ли, ще обещавам се притесните? Аз да не получа нито една концесия, както никога не съм имал до сега. Никога да не се занимавам с частен бизнес, както никога не съм се занимавал до сега. Ако мога да се изкарам мандат и повече да не се занимавам с тази тема, защото и без това ми е тежка. Не се оплаквам, върша си задълженията. Но за съжаление съм длъжен да ги правя въпреки съпротивата. Всеки ден ме нападат, защо този склад, а не другия, защо този тец, а не другия, защо този язовир, а не другия. И в момента, в който искаш да им ги подредиш и им даваш програма, почват да саботират изпълнение на самата програма. Но така е управлението. Господин Свилински да му честит поста, който днеска прочетах, път, че ще да заема, защото те вече и постове са се разделили. Ще се радвам да го заеме поста, ще му го честита и на третия ден ще почне да го питам, абе искам по-дейно така, по-силно да работиш, струва ми се, че си бавен и муден и мързелив. Изпреварващи новини имате, ние не ги знаем. Ако имате всички вестници ги пуснаха, добре. Как беше, стъчкуващите вече са се разделили и министерства, да се им честити. Аз лично не се натискам, но ще съм най-извозения, най-излъгания, защото аз се съгласих да стана министър, за да се изкара мандата. И затова искам да се изкара. И затова се радвам на думите на премиера, че не аз си дава оставката. Защото от него зависи. Ако той каже давам, дават. И аз ще я дам пръв, няма да го бавя, няма да му преча. Ако той каже оставяме, оставяме. Докато той остане, ще помагам с всички сили. Тоест, малката част от коалицията не решава кога си тръгва оттам, а всички в пакет, когато каже премиера. Ясно. Сигурно ще има обидени. Премиера решава колко и кога да бъде кабинета. Аз съм от неговия отбор. Благодаря ви много за това гостуване. Останах още въпроси, но ще дойдете пак. Благодаря ви. Останете с нас след прекъсването. Продължаваме с Петър Ганев от Института за пазарна икономика. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Дойде есента, за която от месеци се прогнозира, че освен политическа криза ще донесе и икономическа криза. Дойде ли? Кризата е тук. Това мисля, че всички го знаят. И тя е тук от средата на март. От момента, в който влезе на извънредното положение, карантината, още от втората седмица след извънредното положение, почнахме да губим работни места и реално влезнахме в криза. Да, сега го виждаме в данните. Но това нещо се случва от средата на март. Ние реално в момента драпаме да възстановиме част от изгубеното. Това ще да ви питам. Едно е да превалиш планината, друго е сега да трябва да предстои изкачването. Аз питам, има ли някакво изкачване, което предстои, от което да се страхуваме? Това, което в момента се случва е, че възстановява се икономическата активност. Имаше голям спад в тези 2-3 месеца на карантина, но тя, ударното възстановяване е до един момент. Затворени ресторанти, които са отворили, големи автомобилни заводи, които затвориха временно, кандидатстваха по 60-40, имаше такива с понад 1000-2000 заети, особено в автомобилната индустрия доста заводи, които сега отвориха, вече пак имат поръчки. Така че това отблъскване от дъното на карантината го има, но то не достига до предкризисното ниво и затова продължава да не липсват над 100 000 работни места. Възстановяването на тези места ще отнеме повече време, няма да стане до края на годината. Следващата година се надявам да се случи, но и това не е гарантирано. Да гледаме графики, които пристигнаха последни данни от Евростат и от Национални статистически институт също така. Защото те ни дават много ясна представа според мен и можем да сравним признаците на кризата с последните данни. Евросъюз, Еврозона, България. Брутен вътрешен продукт гледаме сега, защото той е най-добрият индикатор, да. Нали така? И изглеждаме някакви отличници на фона на останалите или греша? Ето, 13,9, ако ги виждате ли ги вие? Да, ето изглеждаме сравнително добре, но не чак отличници, тъй като тези лоши резултати като цяло за Европа, те се генерират от южните страни, които бяха много сериозно ударени от коронавируса. Италия, Франция, Испания, те имат минус 15, почти до минус 20%. Това е за конкретното тримесечие. Ние сме в групата на другите, на по-северните, на Финландия, на Норвегия, на Балтийските страни, на някои от Централна Европа, като Полша,
които са като нас, минус 7, минус 8, така че не се отличаваме, по-скоро сме в по-малко засегната група. Сега има една графика, следващата да покажем, която показва как са допринасяли за брутния вътрешен продукт промишлеността, търговия, транспорт, хотелиерство, ресторантьорство и селско стопанство през първото тримесечие и през второто тримесечие на годината. И виждаме разликите. Това е изменението спрямо година по-рано и наистина се вижда, че големия удар е в търговия, транспорт, хотели, ресторанти, директно засегнати сектори, то на услугите. Това е разликата между първото тримесечие и второто тримесечие на тая година. Спрямо година по-рано, минус 17-18%. Да. Но важното е, че в промишлеността всъщност сме под минус 3% и тя наистина не беше толкова ударена. Да, някои автомобилни заводи затвориха за месец-два, после отвориха, но тежката промишленост се работеше, добивните заводи работиха, даже има добри резултати. Много от другите компании също в преработваща промишленост работиха. И очакването е, че те по-бързо ще се възстановят. Тези 2-3% ще ги преодолеем. Въпросът е в тези минус 17-18% в търговия, транспорт, хотели, ресторанти, по-малкото пътуване от чужбина, което ще продължи и зимата. Не виждам как ще възстановим тези чуждестранни пътувания. Даже може би сега е било по-добре, отколкото ще бъде зимата. Ще видим каква ще е потенциалната втора вълна и мерки, но там ще е по-бавното възстановяване. Но важното е, че за разлика от Южна Европа, промишлеността тук се държеше. Например, в Италия заводите влезнаха в карантината. Те бяха затворени, както тук бяха затворени дискотеките. Е, нали сме вързани? Примерно ние правим части за коли, пък колите не работят. Да, това е, вторичният ефект. Ако заводът в Германия затвори, ти произвеждаш за него, затваряш. Но ако произвеждаш мебели за цял свят и продължава да има търсен, ти продължаваш да произвеждаш и това го видяхме в нашата икономика. Да видим сега за безработицата. Спрямо същото тримесечие на предходната година е тази графика. Евросъюз, Еврозона и България имаме, където обаче според мен данните са тревожни за нас. Сега ще ги разчетете вие. Сходни са данните, около минус 3% е в този коефициент на заетост. Навсякъде безработицата скочи и то ударно за един месец. Това не се е случило. Наистина 100 000 човека да... Само за един ден мисля, че имаше 9 000 човека. Това беше 6 април или нещо подобно. Не се е случил такъв наплив. Това, че сме сходни до някъде, отразява и факта, че навсякъде имаше мерки в много от засегнати държави, като Италия, тези мерки по-бързо сработиха. Някои бяха и по-щедри, Германия също, за изплащане на заплати, запазване на заетост. Имаха и механизми, които по принцип са законодателство, докато ние първа ги правихме. Така че не е толкова изненадващо, но въпросът е кога ще ги възстановим. Да, изгубихме ги, ясно. Изгубихме, сме малко над 100 000 работни места. Колко време ще ни трябва да ги възстановим? Сега извън безработните, които са декларирано безработни, защото ние с тях тези данни работим, нали, има такива, които не са отишли на бюрото по труда, да, по различни причини. Дали са били безработни по-рано и не могат да се регистрират или нещо друго са предпочели да правят, за да се спасяват, това е друга тема. Имаме такива, които се съгласиха да останат на работа, обаче на по-ниски заплати. Тези заплати ще бъдат ли повишени сега, като минахме тежкия период ушки? Имахме най-различни примери. Имаше много хора, които отидаха в платен отпуск, до някъде и нарочен от работодателя. Имаше много в неплатен отпуск, което е най-лошия вариант. Нито ти го плащат, нито получаваш от бюрото по труда, нито си по 60-40 или нещо подобно. Имаше хора, разбира се, които работиха от къщи. Данните ясно показват, че всички тези случаи намаляват. Например, хората, които работят от къщи, бяха 30% през април. Сега през юли вече са около 10. Да, още много хора работят, особено в IT и така нататък. Има големи фирми, които до декември са казали, че ще са затворени. Но вече много хора се върнаха и в офис. Така че това по-скоро ще се възстанови с заплатите. По-трудно се променя трудовия договор. Това по-скоро биха били такива допълнителни плащания, бонуси под масата, които вече излизат малко извън. Последно, рамките. Едно изследване на БСК излезе. Според него, увеличението на заплатите в бюджетна сфера тази година е по-високо от това в частния сектор. Това какво значи? Че икономиката буксува или че са започнали предизборните подаръци? Означава, че кризата удари икономиката, но още не ударва бюджета. Бюджета продължава да бъде щедър. Не остава повече време. Благодаря ви много за това. Интересна тема е. Ще я продължим. Довиждане ви казвам сега. Ще се видим утре след новините в 18.